Не е лесно да се каже коя е първата спортна кола в историята. Някои сочат Ренцвайер на бъдещата Татра от 1900-та година. Някои казват Суипстейкс на Хенри Форд или Мерцедес 35 конски сили от 1901. Това, което знаем със сигурност е, че от тогава до сега представата ни за спортна кола се състои от три задължителни компонента. Тя трябва да е бърза, трябва да е лека, трябва да е ниска. Ето обаче какво си представя Порше като спортна кола през 2024 година. Кайен, първият SUV модел на Порше, бе посрещен на нощ на времето. За критиците той олицетворяваше всичко това, което едно Порше не трябва да бъде. Но за следващите две десетилетия този автомобил не само преобърна съдбата на компанията, извеждайки от ръба на фалита до рекордни печалби, но и спечели дори някои от пуританите. Само едно си остава без промяна. Дори и днес, когато Кайен вече е във фейслифта на третото си поколение, той все така по нищо не прилича на спортна кола. Този Кайен е с 40 см по-висок от оригиналното Porsche 911, с 70 см по-дълъг и с 1500 кг по-тежък. Но ако двете коли се срещнат на някой планински път, Кайен няма да даде на старото 911 никакви шансове. Разбира се, това, което тестваме, не е обикновеният Кайен, а турбо и хайбрид, върхът в актуалната гама на модела. Размерите далечен са единственото, в което той категорично превъзхожда далечните си предци. Споменатото първо 911 развиваше 130 кони, 210 км в час максимална скорост и 9,1 секунди от 0 до 100. Днешният плъгин хибрид може само да се изсмее на такива показатели. Последните години свикнахме думата хибрид да е леко съмежливо извинение за компании като AMG, които са принудени да се откажат от големи двигатели и да ги заменят с 4-цилиндрови агрегати с електрически системи. Тук обаче случая не е точно такъв. Под капака си е пълноценен 4-литров V8, който сам по себе си развива 600 без една конски сили. Електрическата система помага тези конски сили да се увеличат до 739, което прави тази кола най-мощния Кайен в историята. И позволява да ускорява от 0 до 100 за 3,7 секунди, което е по-бързо от Ferrari F50. Максималната скорост е 295 км в час, съществено предимство пред конкурентите от BMW M и Mercedes AMG, ограничен електронно на 250. Но не мислете, че Кайен е бърз само по права линия. Този хипопотам завива с прецизност и пъргавина, каквато не бихте очаквали от 2,5 тона тегло. Двукамерното пневматично окачване се грижи да имате сцепление във всякакви случаи от живота. Това е съчетано с изключително директен волан и с една 8-степенна скорост на кутия от CTF, която сякаш има ясновидски способности и нито веднъж не сбърка кога трябва да смени. Пневматичното окачване е серийно оборудване, както и системата за векторно разпределение на въртящия момент. По желание можете да си поръчате и завиващи задни колела, които още повече увеличават пръргавината. Тук е момента да кажем няколко думи за хибридната система. Тя вече ползва по-голяма батерия с използваем капацитет 22 кВт-часа и е достатъчна за изминаването на до 82 км само на то в градски условия. На базата на това от Porsche декларират среден разход под 2 литра на 100 км, но това важи само в града за първите 100 км и при напълно заредена батерия. Иначе на извънградско каране ние постигнахме разход от над 14 на 100, съвсем в реда на нещата при над 700 кони мощност. Тази кола има 5 режима на движение, стандартни от които е e-Power, който малко напомня на лъв, затворен в клетка. Имате цялата мощност, но не можете да я използвате. Но едно бързо завъртане на специалния бутон на волана сменя режима на хибриден и открехва вратите на клетката.
Тук отново основното задвижване е електрическо, но при първото по-отчетливо натискане на гъста се намесва и могъщия V8. После идват режимите Sport и Sport Plus, в които вече можете да използвате пълните способности на този автомобил. По някаква причина те не ви стигат, можете да поръчате купе вариант с допълнителния GT пакет, който снижава колата с цял сантиметър, подменя шарнирите и наклона на колелата, разширява предната следа и добави керамични спирачки. Това обаче малко обезсмисля петия режим на движение при Cayenne, който се нарича Off-Road. Естествено, нито един собственик на Cayenne, който е с всичкия си, няма да вкара колата си по такива пътища. Ние обаче, от друга страна, не сме собственици. Даже стандартният си вид, този Cayenne не е лоша офроуд машина с 198 мм минимален просвет. Но когато включите специалния офроуд режим, колата се повдига и просвета става 243 мм. Искрено бихме се изумили, ако видим подобен автомобил да се ползва за лов или риболов. Но самата мисъл, че при нужда можете да се справите и с по-труден терен, приятно успокоява. И още веднъж рязко отличава тази машина от класическите спортни коли. Ако в началото пропуснахме да уточним какви са промените в дизайна при този фейслифт, то е защото те са доста скромни. Леки корекции по капака, броните и калниците. Матричните LED светлини вече са серийно оборудване, а като допълнителна екстра можете да имате варианта им с висока дефиниция, който дава 32 000 управляеми светодиода и може буквално да прожектира филмчета на асфалта пред вас. Доста по-видими са новостите в интериора. Обикновеният Cayenne получава изцяло нова информационна система с 12-инчов сензорен дисплей, с вградени приложения като Spotify и Apple Music. За пътника от дясно има собствен 11-инчов дисплей, който поддържа стриминг платформи. Специално разработено фолио върху този екран гарантира, че светлината от него не достига до шофьор и не го разсейва. Изцяло дигитални са и приборите пред шофьора. Сами можете да настроите какво да ви показват. Дали само най-основните данни за скоростта и обхвата, дали пълна навигационна карта. Повечето бутони за управление на различните функции вече са изнесени върху волана и са много лесни за употреба. Дясно до волана и селекторът на автоматичната скоростна кутия. Решение, което освобождава място върху централната конзола за контролите на климатика. Само ни се искат те да не бяха облицовани с толкова заслепяващ слънчево време пиано лак. Приятна новост е и системата за поддържане на качеството на въздуха, която сама разпознава кога наближавате тунел или зона с повече замърсяване и автоматично задейства рециркулацията. Специален сензор следи за количеството фини прахови частици в автомобила. Естествено, всички тези плюсове съвсем не идват безплатно. Обикновения базовия Cayenne струва 202 000 лева по актуалната ценова листа. Този Cayenne струва 372 000 лева и то преди допълнителните екстра. Серийното оборудване е извънредно богато. 21-цолови джанти, спортни седалки с отопление, панорамен покрив с електрическа штора, двузонов климатроник с дистанционно задействане. Аудиосистема Bose с 710 W мощност. Но после идва един безкраен списък с приятни глезотии. Избор на специален цвят за 7000 лева. По-интересни джанти от 1000 до 5000 лева. 2000 лева за вентилация на предните седалки и 3700, ако искате седалките и да ви масажират. 9100 лева за аудиосистема Burmester с триизмерен звук. Близо 1000 лева, за да имате червен колан вместо черен и умопомрачителните 6800 лева за декоративни шелове в контрастен цвят по таблото. На този фон завиващите задни колела изглеждат направо евтини – 3380 лева. Ако неудържимо ви се иска да харчите пари, тази кола спокойно може да ви глътне и половин милион.
но повечето от тези екстри само излишно отклоняват вниманието от истински важното – осъзнаването какво инженерно постижение е този Каен. Както стана дума в началото, този автомобил няма две от основните три черти на класическия спортен автомобил, какъвто сме свикнали да си го представяме. Но има пълните му способности и даже отгоре. Може би ни подсказва, че е време да се откажем от представите, базирани на неща от 1901 година.